етапно не си, вау, сега веднага тук рязко. Това ли е твоето виждане, за да се развиват еволюционно, да се развиват? Ами знаеш ли, по някой път прескачам стъпала, в интерес на истината, но всичко зависи от момента и от това каква ситуация имам пред мен. Дали ще реша да се засиля и да скоча Стефка Костадинова, или ще реша примерно поетапно да дигаме летвата, това е въпрос на виждане и на преценка, по някой път дори много анализирам, преди да взема крайното решение. Понякога това ми пречи, понякога ми помага. Местиш се в Лас Вегас, защо точно в Лас Вегас? Знаеш ли, това е интересен въпрос. Аз в Феникс, докато живеех, пътувахме с приятели, понеже то е чисто прах. Където ти виждат очите, до хоризонта е той. Няма завой, няма нищо. Пътувам и казвам, отиваме да видим Лас Вегас. Вечерта супер, лъскаво, слънчево. Сутринта ставаш и кажа, чакай, тук къде се намираме? И аз въобще не исках да живея там. Всичко, което се случва в града, не е моето амплуа изобщо. И не е малко. Защото за мен е хубаво природата, изкуството, цветовете, до някъде хората. Там е всичко толкова комерциално, че е свръхкомерциално. И поради тази причина аз нямах никакви намерения, никаква мечта нямах да живея там. Обаче знаеш къде сбърках? Не казвай. Винаги казвах, никога няма да ида. Никога не казвай никога. Най-голямата ми приятелка си намери приятел в Лас Вегас и се преместих. И тя започна да ми звъни всеки ден. Тук не мога да се намеря приятели. Как не мога да се намериш 2-милионен град, остани ме намира. Аз тогава работих за Джонс Линкън Хоспитал, за болница работих, понеже съм завършила предучилищна педагогика и психология и работих там като педагог-психолог в градината на болницата и си имах добра работа, разбираш ли, вътре вече правих и изкуство, защото те видяха, че мога и ми даваха много права вътре да декорирам всичко. Оттам родители ми видяха, почнах да декорирам стаи на деца, вкъщите им да отивам да рисувам. Вече започнаха първите наченки на бизнес виждането, че с рисуване ще успея и ще се реализирам напред. Но тя не ме остави на мира. И един ден навила приятела си и дойдоха с един юхол, с един камион, вдигнаха всичко и така се преместих. Виж сега, няма случайни неща. Там ли започваш да се занимаваш, всъщност там ли ти хрумва идеята да почнеш да рисуваш върху обувки и да превърнеш това нещо в творчество и сега аз не знам, твоя запазена марка вече е световно известна. Благодаря. Значи обувките дойдоха колкото странно, толкова и на време. Икономиката на Америка слезе надолу, както и в световен мащаб. Имаше един спад, ние го усетихме много сериозно. Тогава паната започнаха да се продават по-трудно, защото те са трудоемки, огромни са като мащаби. И аз си казвах, сега на къде? Работих тогава за една друга компания, паралелно. И си мислех, че ще бъде това, обаче аз не бях щастлива там. Изобщо. И въпреки желанието ми да изкарвам пари, като не си щастлив, какво правиш? И си казах, трябва да събера сили и да излезна от това нещо. И когато силно го поисках, нещата се случиха. Влизам в един магазин, гледам някакви бои. Какви са тия бои? Много са ефтини, дай да ги купя. Не знам за какво съм, ще ги използвам. Този магазин по никакъв начин не е специализиран за бои. По никакъв. Той продава всичко друго, но не е бои. Както и да аз ги купих и ги захвърлих вкъщи. Обаче един ден стоя и казвам, какви бяха тия боя, да ги видя аз. Отварям и пише, че са за фабрик, за плат. Не по да рисувам и намирам едно мое такова блузка, свичер с качулка бяла, нарисувам го и чета на боите, че като ги отвориш, ако не ги използваш до край, те изсъхват. И си казах, трябва нещо да купя, което още да рисувам, защото ще изхъбим боите. Отивам в една верига, купувам едни обикновени обувки, прибирам се вкъщи и рисувам същия мотив, който направих върху обувки. И го слагам на Фейсбук. 10 минути по-късно телефон ме обажда. Колко? Колко кое? Как това дет си го сложила? Свичера и обувките. Аз съм ги продавам.
почва момчето да ми се карва. Как да ги продаш тогава, що ми сложи на Фейсбук? И казвам, виж, аз съм човек на изкуството, обичам да споделям с хората каквото мога. Искам да видят на какво съм способна, да ги зарадвам по някакъв начин, с цветове, с форми. И той казва, не, аз ще изпратя нещо. И ми изпраща къси панталонки, същите цветове. И казва, заминавам за Хавай, моля да продай ми. Същите са на цвят да ми стане комплект. Знаеш ли, отказвах. Защо? Не знам, нещо ме бутна да му откажа. И сега мои приятели се шегуват и казват, Вили, знаеш ли, че много вероятно и тия обувки, след като не си ги продава, да струват милиони просто. Има такава възможност. Надявам се, да. Къде? Още ли си ги пазиш? Аз ги да. Първите обувки си ги пазиш. Хубаво да си ги пазиш. Реликва се. Всъщност, ти решаваш в последствие да направиш това като производство, нали така? Как се случи това? Знаеш ли, аз започнах най-напред да реформирам предприятели, защото видях, че се харесва. Но ти всичко искаш на ръка. Да. Всичко се прави на ръка, абсолютно. След това в последствие започнах да прикачвам кристали на кожи, парчета от кожа като апликации, в зависимост от това, какво искат хората. И в зависимост от това, тия пък, които не виждат какво и не знаят какво искат, вече аз персонално говоря с всеки един клиент, познавам очите на всеки един. Абсолютно. Добре, как трудно ли се разделяш с... Сега ти като нарисуваш едно нещо, това е все едно ти е детенцето, нали? Трудно ли се разделяш с нещата, които правиш? Някой идва при момента помоги и край повече не са твои. Въпросът ти е много уместен. Паната, кръв ми капеше от сърцето. Ги продавам. Много ми беше трудно. Но в един момент, в който видях, моята най-добрата ми приятелка купи едно от най-големите, за да ми даде кураж и защото ми харесва и съвпада с нейния интериор в къщата. След това купи още едно и започнах да развежда хората. Ето тук, това е моята галерия, вижте. Аз от тогава такъв кураж добих и викам, гледай, аз правя хората толкова щастливи, що ми трябва да се притеснявам и да не искам да ги дам, по-добре да ги дам. Да радват не само мен, ами да радват и този човек, за който са направени и тия хора, по които отиват от тях. И това също време подпомогна и бизнеса много. Това ми е решение да дам да ги пусна. Добре, искам да те питам, цената на успеха каква е? Защото много хора не си дават сметка за това. Сега, примерно, ни гледат и си мислят, какво тя се рисува там нещо и печели пари от това. Това е цената на успеха. Тия всичките 24-5 години, които си в Америка, какво ти костваше това? Цената на успеха е доста силна. Доста. Защото първо съм далече от родителите. След това далеч съм си от родната земя. Идвам се, аз пътувам често. Но въпреки всичко, просто, как да кажа, не е лесно. Не е лесно изобщо. Изобщо не е лесно. Иска се много труд, много упоритост, много постоянство. Много неща. Просто то е една такава обширна съвкупност. И изграждане на себе си като характер. Защото няма как да постигнеш преди да изградиш себе си. Така е. Как намериш сега България? Ти си идваш често, сега даже казваш, че по-често ще идваш. Как ти се струва? Променена е със сигурност, но как? Променена е в някои насоки много добре. Виждат се доста модерни неща, доста положителен опит е почерпан, откъдето са го взели хората. Но има и много неща, над които трябва да се работи. Неимоверно. Но знаеш ли, това според мен е така, защото ние сме били много дълги години, сме били под един похлопак, така да се каже. И сега, отваряйки този похлопак, сякаш от този кислород се задъхваме. Разбираш ли? И така е. Да те питам, много българи казват, които живеят в чужбина, не, ние не се общуваме там с българи, не е хубаво. Ти така ли мислиш? Знаеш ли? Аз всъщност не знам дали в Лас Вегас има много българи. Около 12 000 поне официални данни. Най-голямата общност е в Чикаго, 150 000 мисля, че са там. Както от българите има черни овце, така има и от всички други националности.
като човек. Аз му давам шанс, на всеки един човек давам шанс. Ако си проиграеш шанса, евентуално може и да получиш този шанс. Но той тук е същото. Така е. Твоите обувки от теб са... То всъщност излишен въпрос, нали? Да, аз съм си ги направила. Обикновено обощаря ходи бос. Сега обаче най-последното ти начинание е едно студио за татуировки. Защо реши пък сега татуировки? Това го правиш тук в Чирпан, между другото, в твоя роден град? Да. Ами, защото то няма да е студио конкретно само за това. Аз вътре ще изработвам и обувки, тениски, и шапки, защото прекарвам повече време в България. Но основно ще се занимавам с това е ново предизвикателство. Ма ти ли ще ги правиш? Аз да. Боже, тая били голяма работа. Имам машините вече, имам абсолютно всичко, имам оборудването и след като набера необходимия опит, започвам много интензивно да се занимавам, защото и усещането вътрешното вече го мога. Очевидно ти можеш много работи. Вили, аз ти благодаря много, че беше мой гост. Пожелавам ти успех и до нови срещи. И аз ти благодаря, че бях твой гост. За мен беше удоволствие. И се надявам пак да се видим. Ще се видим, разбира се. Може да си направя някоя татуировка при теб. Заповядай, добре дошла.